понеделник серия Ани предлага двобоя между Верона и Фиорентина, като в момента Фиорентина е в изключително лоша форма. За последните 6 двобоя Фиорентина записа само 2 точки, цели 4 загуби. Верона пък от своя страна също е много, много колеблив, записвайки само една победа, но пък загуби само веднъж в същия период от време. и двата отбора изпитват трудности пред гола, затова и тук моят коефициент, моето предложение е за под 2 гола и половина, като коефициента за това е 1 ,70 сравнително приличен коефициент за залог изглеждаш доста, доста реален на база на формата на двата тима към момента.